повече е пред наказателното поле. Много центриране е там. Удар и гол. 1-0 за Черно море. Ето че моряците отбелязват чрез Пабло Гарсия. Много добър пас на Касми напред, където Попов центрира добре и абсолютно сам Гарсия нямаше как да сбърка от тази ситуация. Хлъзна се, падна и Луис Педро. Добра, бърза атака на моряците. Виждате, когато топката беше подадена